Удалясь то детка. Кинна из моря надевка, от то, что било бав. Била на терпери вагда турна и да овоти. Я соблече незината голема и тежка школка и остави таму, каде што паму. Ура! Тая извика. Сега ми е лесно. Ще го видам света два пати по-бързо. Ако беше по-бърза, тая беше далеко по-малко заститена. Тая така, кога го слушна, ченето носата се скрива за един камен. Един ладен орел след надолу хайма. Той му ново изгледаше през тока. И лятеше много бързо. Ялката се скрива за някой дърво. Почувствува, дека коляната му се треса. Не се чувствувам безбедно. Аз би сакала да бидам по-бърза. Та тръгна към жертвеното корито. Една риба скокна от водата и ялката побегна. Купат от свой, нашата зелка одеса и за малко ти не страдаш. Една змия. Отворена уста. Лазиш се по крайня. Ялката се врати назад от срав. Едно куче и един кун се търка. Толкова бързо, че изгледа какво да лета. Ялката гледаше за чудена. Аз никога няма толкова да бъдам бързо. Тая лутеше по-натък. Слънцето се крена високо. Кога би имало малко сенка, се разплака. Тенна дойде. Ама топи ялката до кожа. Ветер, ялката трепереш. Сега ми студи. Не сакала да не е толкова со колена. Мислям дека ја изгубив жалбата да е шета. Мислям дека е време да одам дома. Без мајата школка, не се чувствувам пријатно. Кога му излезе везина за школка пред очите. Таа се скачи внатре и рече: добро ноќе.